И вчера 1:2 бих те съветвал да се придържаме към в Лондон. Лондон или в Азия. Там са 1:2. Ето като е пак. Виж го. Тази изтървах. Чаках, ето като им беше лимита за влизане в сделка. Смятай, тук е колко долара са. Не го знам. 3 долара ли? 2 долара ли? Тук им беше лимита, тук им беше